Добро утро, приятели! Добро утро! Моите 8:30 и ние вече тръгваме към нас, а так към работа. Аз имам детайлни анализи и не съм яла още. А вече съм будна от 25 минути и не съм яла. Ето рекорд. Така ли? Я 20 минут уже... Не ела. Нет, я 20 минут уже как проснулась, а еще не ела. Така че така бързо ги давам и отивам да плюща като луда, защото съм гладна. А на работать, да? И имам час между другото също. Да. Свършиха ми изследванията и сега ще си направя кафе, защото след малко ще припадна. Също така искам да ям шоколад, защото ще припадна. Така че, да, правя си кафенцето набързо и ям шоколад, защото не е готино да ти взимат кръв. Госпожата отиде някъде. Сега дойде време да отварям календарите, защото имам малко свободно време между часовете. Ще започнем отново с Нивея, която последните дни малко ме разочарова, но ще видим какво имаме днес. Днес е 9-ти. Днес е 9-ти! Уау! Вече е 9 дни. Снимаме... Да, днес е 9-ти. Добре. Така, номер 9. Ето тук нещо много дълго. Може би вътре има душгел, шампуан. Нещо от този сорт. Малко упаковката е разръфана, но... Да, нали? Чакайте така да направим. Това е мицеларна вода. Да. О, тази съм е използвала Sensitive Skin. Между другото, тя много помага за пъпките. Не, че помага, ми по-скоро протектва кожата, защото нали, аз нося доста грим, за да ги прикрия. И точно ето такива мицеларни води с Sensitive Skin помагат... Помагат, да. Ето така изглежда. Аз съм си взимала по-голяма опаковка от нея. Тази е много удобна, 100 мл. 100 мл, добре. Продължаваме с календарът на Сенсей и ден номер 9. Защото днеска трябва да си измия косата. Ден номер 9 е нещо мъничко въгълчето, залагам на пръстен. Или на такива обички, като топченца, някакви мънички. Ха! Обички са, познах. Така, нека видим. Те върват в комплект, сигурно, с медальончето, което получихме вчера с снежинката, защото са, изглеждат по ето този начин. Отново със същата снежинка. Пирончета са. Ето така изглеждат. Много са сладурски. Тренди дъп. Ден номер 9 е под формата на... Под формата на лак за ногти, въпреки че вчера го имахме, може би и днес отново имаме. Нека видим. Нека отворим. Не, това е червило от любимите ми. Трендъп има една поредица от червила, които са просто уникални. Естествено ще е уникално, ако мога да го извада това от тук. Ау, но аз естествено ще си щупя ноката. Ау, добре. Това е мат липстик. Да, тези са ми любимите. Това са най-хубавите червила на Trendup. Имам сигурно 5 от ето тази поредица точно. Нека видим какъв е цветът на този. Пише отдолу 060 мат. Нека видим. О мага! Нали знаете? Може би повечето от вас знаят, че аз съм луда на тема червено и червени червила. И този цвят е толкова красив! Толкова красив, хора! Чакайте,
просто цвета е любовта на живота ми. Матово, червено. Матово, червено. Кво повече да иска човек? Матово, червено. Ultra Matte Lipstick номер 060 мат. Това червило много жестоко ме спечели. Обожавам самата поредица на червила. Може би нямаше да съм толкова радостна, ако беше от някаква друга поредица. Точно тази поредица, тъй като знам, че тия червила са може би даже по-хубави от, не знам, никс да кажем. Просто браво, браво. Браво. Продължаваме с Balea и с ден номер 9, който ето тук въгъла. Нещо превъгълно, голямо, може би отново някакво кремче, познах. Това е отново душ гел, обаче този път е в розова опаковка. Както знаете, аз сложих в кутията за giveaway такъв душ гел, обаче той мирише на лешници, а този мирише на горски плодове. Да, нещо такова, нещо от сорта на горски плодове. Отново е в мини вариант, креме е дуче. Тук след този календар, като го отворя целия, ще науча немски сигурно. Ето така, е такава е опаковката. Но може би този аромат го има, но в друга... Оф. Маги! Боже мой! Така, да. Големият календар на Дъглас. И ден номер 9, който не го виждам. Ето го, отново е нещо мъничко. Залагам на някакво кремче, защото тук има само такива неща. И това е нещо черно. Така, това е Skin Gel Anti Wrinkle Gel Supreme Bio 2. Чакайте да видим отзад какво пише за този гел. Номер 9. Така. Ще питаме мамето, но изглежда е така. Черна опаковка просто. 2 мл. Те да го така. Малко економисват опаковките. Сега ще отворим последният календар на Дъглас. И ден номер... Аз вече не го връзвам, защото просто няма смисъл. Но той продължава да мирише много хубаво. И ден номер 9. А, ето го. Е, добре, има формата на кремче. Поне малко загадъчно с Дъглас, моля. Има формата на кремче. Тя... Да си имам и уважението. О, това отново е Home Spa! Home Spa! Нали си сещате, дали се сещате, когато ми се падна онзи Mystery of Hammam крем, който не мога да спра да използвам. Това отново е Home Spa, но този път е Body Lotion Lemon and Jasmine. Лимон и жасмин. Трябва ли да го отварям или ми е достатъчно да помириш опако? Joy of Light. Let your aura shine. Брех! Ще си летвам аурата да шайнва. Е, така изглежда крема. Честно да ви кажа, аз когато свърша тези кремчета, бих си ги взела отново в по-голяма опаковка, защото те ми миричат брутално просто. Home Spa. Douglas Home Spa. Home Spa Douglas. Това е... Окей, ще знам и ще си го използвам така. Сега, какво получихме днес? Имаме мицеларна вода на Нивея. Имаме душ гел на Balea. Нивея, Balea. Добре, как се видим? Имаме най-прекрасното червило на Trend Up. Имаме скин изграждащ гел, който все още не знам какво е. И може би няма да разберем. Имаме Home Spa Douglas Joy of Light Body Lotion, който ще използвам като крем за ръце. И имаме от Sensei обички във формата на снежинки. Днес в giveaway ще влезне това прекрасно червило на Trend Up, защото аз знам колко хубави са тези червила и колко съм влюбена в тях. И в червения цвят, и аз имам над 20 сигурно червила червени. Затова то идва сега в тази кутия при един от вас. Както знаете, чакайте тук да го подредим малко.
Както знаете, гивауеят още не е започнал и за да разберете как да участвате в него, трябва да следите всеки един мой влог. А ако искате да разберете какво има в тази кутия и какво още ще има, можете да погледнете първият и петият ми влог. Така че кутийката се пълни и се пълни и се пълни и още се пълни. Аз ще си намажа ръцете с този прекрасен крем, след което ще започна подредбата на тази стая, защото не знам как по дяволите, когато медве няма, тя става все по-голяма кочина. Това е мистерия за мен, но няма значение. Сега аз ще я подреда спокойно и след това ще започна да карам часове отново. Ще започна да карам часове отново. Добре. Господи, приличам на Франкенщайн. Реших да си направя маска. Днес към е някакъв такъв self-care day. И си измих косата. Стана малко поруса, между другото. Направих си маска глинена, малко да ми се изчистят порите. Ето тази е, може би някой ще попита за това. Ето е, така изглежда маската, която използвам. Между тази е много хубава. Жалко, че се продават само в София, в Sephora. За 4 пъти е, по принцип да се използва 4 пъти, обаче аз вече я използвам сигурно 5 пъти и тя още има вътре. Много е хубава. Препоръчвам. Глинена маска. Имам различни видове между другото, но тази точно много я препоръчвам. И сега току-що я намазах. Ще поседа 20 минути с нея и след малко ми почва час, в който по принцип искат камери. И ако ми поискат камера, това ще е екшън. Просто екшън. Въпреки, че маската не изглежда толкова зловещо. В смисъл, носила съм и по-зловещи. Общото да. Сега малко така релакс. Изчистих си стаята, подредих я, смених си даже постелите. И сега имам велосипедчета с коледни възглавници. Преличам на призрак. Седнах да се гримирам. Имам час по-руски. Активност, и си изправих косата. Стана много хубава. Е, тук още има за изправяне, ама ще го изправя след като се нагримирам. Сега учим руски. Так, вот здесь есть и части тела, и части лица. Поэтому мы запишем две схемы. Первая схема у нас будет части тела, а вторая части лица. Готовы? Да. Да. Имаме грът, но това се използва малко в един по-специфичен език. Гърди казваме на български. По-руски грудь. Единствено числа. Третье възклонение. Красивая грудь и так далее. Живот. Бързо включване. Отново съм в цеха с Ира, която работи. За Ира. Аз. Сега тук ще имаме един биг проект. Ще снимаме второто видео на Реджи. И за това така, тук сме вече макети. И ще хапнем суши. Сега ги чакаме да пристигне. И така. Тъй като е 4 часа, не знам как мина това цялото време. Сега ще ям суши. Но съм гладна. Днеска деня минава много бързо, прекалено бързо даже. Въпреки, че почти нищо не съм правила. И минава супер бързо. Така, приятели, както виждате, в момента снимаме на Реджи видеото. Yes! Чао, да. Бели! Можете да се абонирате и за неговият канал, за да следвате неговите италиански рецепти. Днес готвим тирамису, което ще можете да видите тази събота в неговият канал, който ще изпишете тук долу. Реджи Скичен. Не забравяйте. Абонирайте се! И така, след като запишем видеото, се прибирам вкъщи, за да вечерям. Защото това е много важно. И имам шоколад. Имам шоколад на устата. Току-що се прибрах. Сега малко си играя с форетко, защото го бях оставила за цял ден самичок. И той... Цял ден беше самичок. До куку.
Той е моето злато. И сега сядам да обработвам. Умирам от глад. Обаче, първо ще обработя, защото нямам абсолютно никакво време. Вчера влога излезе много късно и не искам днес да се повтарям. Затова сега сядаме с Фредка да обработваме, след което ще вечерям. Надявам се доколко. Тъй като батерията на фотоапарата ми падна, обаче аз съм супер гладна и сега ще направим вечеря и ще снимам с телефона. За първи път през целия си живот снимам с телефона. Ще гледам страни. Я пайду, а то не мешай. Да, аз прича, окей. Ще си направя едно яйце на чи, също така виждам, че тук има кръмбирчетата. Ще хъпнем кръмбирчетата и после за десерт ще ядем от тирамисото на Рейджи, което той направи преди това. О, има кюфтета! Не, кюфтета не искам. Така че сега бързо си правя яйце на чи. Между другото обработих влога. Само ще добавя след това тази част. Между другото днеска си изправих по някакъв много магичен, много красив начин косата. И даже когато си я връзвам, тя не се... как се нарича? Не се причупва. Не знам как стана това. Общо взето, уау, за първи път снимам с телефон, хора. За утре имам страшно много идеи, тъй като утре ми предстои DIY влог. Това ще е доста интересно, така че не го пропускайте. Не забравяйте да се абонирате за каналът ми. И също така не е лошо да последвате инстаграмът ми. Инстаграм. Имам и инстаграм. Така в профил катично. Тегенът ни почти се нагря. Мама, защо крещи като луда? Защо крещи като луда? Има нудълси! Аз какво права? Има нудълси! Ще си направя нудълси! Мама е купила нови нудълси! Балава на мама! Нудълси! Това ми е любимата храна. Аз се изхранвам на нудълси, яйца и месо. Телешки пържолюст най-вече. Мама е купила два вида нудълси. Едните са с зеленчуци, другите са с месо. Ще едем тези с месо. Ще си имам яйце, ще си имам нудълси. Страшна вечеря. Не искам направо пиршество, а не вечеря. Сипваме яйцето като професионалисти. Оле, аз го щупих. Не мисля. И... пуках жълтъка. Браво! Та! Професионалист му се вика на това. Разбирате ли? Аз съм най-голямата готвачка на този свят. Ако не сте разбрали, да ви кажа. Ама спуках жълтъка. Няма нищо. Сета. Покрием и с капак, който не е направен за тиган. Но пак покриваме. Ето ни се прави, се местим в другата част на кухнята, за да направим нудълси. Слагаме нудълс. Нудълсите между другото, в смисъл аз страшно много обичам паста. Това ми е една от любимите храни като цяло. Обаче нудълсите се правят толкова бързо и те имат по-различен вкус от пастата. Разбира се, пастата е нещо уникално. Аз обожавам пастата. Това се оказа, че не сме соми с гъби. Още по-добре, гъби много обичам. И като цяло, нудълсите са бързия вариант за задоволяване, ако нямаш паста. Така че, нудълсите са хубави нещо. Особено, когато си много гладен. Аз постоянно съм гладна. Слагаме водичка. Ме буквално догоре. Слагаме една чиния. Ако имаме такава под ръка. Имаме ли? Имаме. Слагаме отгоре и ги чакаме да се запарят. През това време... Детето ни е готово! Къде ми е това? Екшън. Екшън. Нямам чиния. Аз ще го положа върху това. Майстор!
Мако, изгорихме тук работата. Така, оставяме го в мивката, мама да го мие. Така, взимаме кремешчета. Между тия кремешчета са най-хубави, защото са от натурално месо. Сигурно свинско, но като цяло, който бърка като са кремерши, аз много обичам кремерши. И имаме готова вечеря. Ето така изглежда вечерята ми. Чиника с яйце и кремерш. И отдолу имаме нюдълси. Сажинка, че ли ще хопваш? Какво ти ще хопваш? Така, надявам се този влог да ви е харесал и ако е така, абонирайте се за каналът ми, поставете палците нагоре, не забравяйте да поставите инстаграмът ми, е много странно, когато гледам страни. Never mind. И ще се видим утре. Чао!